Здравейте, вие сте с Music Space TV, аз съм Нина Петкова и днес ще си поговоря с най-новата звезда на българската сцена, Надя, откритието на Десислава, която ни заинтригува не само с горещата си сценична изява, но и с горещата си фотосесия. Здравей, Надя! Изглеждаш великолепно. Как се чувстваш след тази гореща фотосесия? Какво мислиш за нея? Мисля, че стана много хубава фотосесията. Снимките също уникални са, благодарение на фотографката Велислава Каймаканова, за което ти благодаря. А ти имаш ли някакви притеснения? Може би за първи път, предполагам, че за първи път се събличаш, така? Да, аз като за начало никога не съм си мислила, че някога ще си позволя да се снимам в това списание. Но се престраших, стана супер импулсивно всичко. Един ден просто ми казаха, Деси ми каза, че са ме поканили, че много са ме харесали. И аз реших да го използвам това нещо. В смисъл, отначало много се колебаех. Имаше момент, в който звънях на Деси, казах и: "Ало, Деси, здрасти, аз реших да се снимам", и после 20 минути звъня: "Ало, Деси, няма да се снимам." И след това пак се половин час: "Добре, Деси, ще се снимам." Бяха точно така навезни, просто в смисъл нямах точна представа дали искам да го направя, но в крайна сметка така се получи. И се получи много добре и вече изобщо не съжалявам и това е. Твоите роднини подкрепиха ли те в тази фотосесия еротична? Да, напълно подкрепиха, малко чудващо. Имаше в начало малко, въпрос това как ще е, това как ще е, но накрая всичко беше 6 пък. За мен беше важно. То аз не отидох да ги питам мамо, тате или който да е, може да се снимам, защото вече съм на 21 години и мога да правя каквото си искам за живота си, така. Просто казах, че го има като опция, като вариант и те си сказаха мнението и всичко беше наред. Снимах се, сега не съжалявам, както казах. Нищо, че ми се виждат гърдите, но хубаво е да имаш такива някакви спомени, дори да го нарека. После като остана на 60 години, трябва да имам спомени. Ти се гледаш. Да, ще се гледам и ще кажа: "Виж, баба ти, каква хубава е била." I wanna make love to you over the night.